Телешка пастърма. Необходими продукти. Телешко месо от шоу. Сол. Подправки за кайзеровано месо. Ронена чубрица. Червен пипер, сладък и лют. Начин на приготвяне. Добре почистете месото от жили и ципи. Нарежете го на парчета с дебелина до 4 см. Парчетата посолете обилно с сол, така че да побелее месото. Сложете телешкото в гевгир за 24 часа. Така се оттича от ненужната течност. След това остържете солта от парчетата месо, но не ги мийте. Смесете всички подправки, като може да добавите и други сухи подправки по ваш вкус. Оваляйте парчетата телешко месо добре в тях. Промушете в единия край на всяко парче месо дебела връв и провесете пастърмата на проветливо място. Критерии за готовата телешка пастърма е промяната на цвета й. Тази пастърма издържа в хладилник в плик до 4-5 месеца.